Всеки човек трябва да се стреми към финансови инструменти, които му повишават постоянния доход. Те ни позволяват да имаме повече пари за харчене, без да се налага да работим повече. Ето ще дам един пример. Ако аз имам спестени 10 000 лева, които съм спестявал 2 години, и ги инвестирам така, че те ми носят 1000 лева на година. Тези 10 000 лева ми повишават годишния стандарт на живот с 1000 лева, защото на мен не ми се налага да работя за тези допълнителни 1000 лева. Ако аз имам заплата, която е 1000 лева на месец, и една инвестиция от 10 000 лева, която ми носи допълнително 1000 лева на година, това прави всеки месец 83 лева на месец допълнителни, които аз добавям към моят доход или аз ще разполагам всеки месец с 1083 лева, без да се налага да работя повече за тези пари. Защото в стандартния случай, за да имам 83 лева по-голяма заплата, има два варианта. Единият е да работя повече, което означава да имам по-малко свободно време. Да отделям по-малко време за нещата, които обичам. Или втория вариант е да имам по-дълго време прослужено в компанията в която работя и поради тази причина те да решат да ми увеличат заплатата. И в двата случая повишаването на месечния ми стандарт на живот е свързано с допълнителни усилия от моя страна или с изгубено време от моя живот. Когато имам инвестиции, които ми носят месечен или годишен доход, тогава аз имам увеличение на парите за харчене, без да ми се налага нито да работя повече, нито да жертвам своя живот заради по-висок доход. И поради тази причина, никой човек не бива да се лишава от своите спестявания, които му носят някакви месечни или годишни доходи. Защо? Защото около 10 000 лева, които съм ги инвестирал, аз ги похарча. Но аз съм ги събирал две години. Похарча ги за ремонт на къщата, защото спешно в къща имаме скандал с жена ми и тя казва, не мога да живея повече така, искам да ремонтираш къщата. Аз издърпвам моите 10 000 лева, които ми носят 83 лева допълнителен доход и решавам да ремонтирам къщата. Това означава, че от тук до края на живота си аз се лишавам от тези пари. И ако приемим, че следващите 40 години тези пари биха ми носили по 1000 лева годишно, това означава, че аз ще се лиша от 40 000 лева. 40 000 лева, които в целия си живот аз ще похарча. Ще имам различни удоволствия, благодарение на похарчването на тези пари, само и единствено защото днес, в този момент, аз съм решил да покрия някаква належаща нужда или пък някаква прищявка, която имам. Или съм решил да си повиша стандарта на живот извънредно, като направя ремонт, както казахме, или си купя някаква по-хубава кола, или пък ги похарча за някаква почивка. Парите, които сме инвестирали и не носят годишен или месечен доход, не бива в никакъв случай да се нарушават и заради никакви непредвидени обстоятелства. Поради тази причина е хубаво да си направим застраховки, които да защитават нашето здраве. Или да ни защитават от непредвидени събития, като загуба на работа, загуба на трудоспособност. Защото това са единствените извънредни ситуации, при които би трябвало да осребрим нашата инвестиция сега, а не да я оставим да работи в дългосрочен план за нас. Можем да започнем да харчим нашите спестявания единствено след като имаме инвестиции, които ни позволяват с прихода от тези инвестиции, постоянния приход, който ни носят месечен или годишен, да си покриваме ежемесечните и ежегодишните разходи за живот, без да ни се налага да работим. Едва след това, всички спестени средства над тази сума, ние можем да си ги харчим за каквото си искаме. Ако обаче преди това разваляме нашите инвестиции и ги харчим за различни прищевки, това означава, че се заробваме финансово, имаме някакъв ефект за дадения момент, в който похарчваме средствата и после цял живот търпим негатива от това наше грешно решение. Ако се интересувате как най-правилно да управлявате вашите финанси, потърсете консултант на Together, който да ви съдейства.